Нещата, които ще чуете в следващите няколко минути, могат да ви докарат диария, за това ще ви помолим да си вземете леген и малко тоалетна хартия. Рито са илюменати. Готови ли сте? Започваме, Рито. Първата буква е Р. Последната буква от името на Луцифер е Р. Луцифер е червен, точно както логото на Рито. Луцифер 7 букви, точно както нацепин. Луцифер буха нацепин. Нацепинът се буха. Думата буха е 4 букви. Нацепин 7 букви. 7 минус 4 е равно на 3. Думата кон е 3 букви. Конете имат 4 крака, точно колкото са буквите в думата Рито. Рито създават играта League of Legends, в която има точно 123 героя. 1 плюс 2 плюс 3 е равно на 6. Луцифер е луд по числото 6. Хората, които са луди, отиват в лудницата. Да се върнем на Рито. Както споменахме, Рито са червени. Точно както Луцифер. Луцифер е дявол. Пентаграмът символизира сатанизъм. Пентаграм е 9 букви. Рито е 4 букви. 9 минус 4 равно 5. Думата пента, която идва от пентакил, също е 5 букви. Случайност, да, ама не. Рито печелят пари, точно както Милко Калайджиев. Милко 5 букви. 5 минус 4 е равно на 1. Ок. Ото в пирамидата е точно 1. Рито са илюменати. Конфирмет.